Здравейте, българи! На 19 февруари вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Кристиян Димитров. 19 февруари – денят, на който отдаваме почит към делото и борбата на апостола на свободата Васил Левски. Сме заедно и с лидерът на партия Атака Волен Сидоров, с който ще говорим по тези въпроси. Здравейте, господин Сидоров! Да, благодаря. Еми, налага се понякога, освен в петък, да правим обзори, в понеделник, така. Динамично е времето. Колкото до Левски, аз съм произнасял много слова и съм се изказал много пъти. И на паметника на Левски имаше един случай, в който казах много ясно за така наречения процес, всъщност срещу него не се води истински съдебен процес. За тая цел той трябвало да бъде заведен в Цариград, столицата, но той не е. Даже знаем, че имало подготовка да се изместят железопътните релси, за да може да бъде нападнат конвоя и да бъде спасен. Много сериозна подготовка, която участва Атанас Узунов, по-късно разстрелян от великия държавник Стефан Самбулов, от бил русофил. Участва даже един от братята Прошек, които правят бирената фабрика. Много интересен случай, той е малко известен. Те подготвят атентат по железопътния път, смятайки, че ще го отведат в Цариград, защото такъв голям комита, важен комита и организатор на комитети срещу империята, би трябвало да го съдят в Цариград. Но по нареждане на Митхат Паша, който е тогава е бил много важен фактор, и от Цариград правителството везира, нареждат на място бързо да се приключи, защото точно се опасяват, че самия процес, ако го закарат в Цариград, ще добие международен отзвук и ще стане ясно за потисническата роля, така да кажа меко, на Османската империя. Защото при един открит и така проведен както трябва процес, самия Левски и някои от неговите съратници ще заявят мотивите за комитетската дейност, защото вече той става ясно, че той се занимава с комитетска мрежа и че усилията на тези национални революционери са насочени за освобождение и автономия на България. Като те са имали предвид Левски и съратниците му, някой от БРЦК да предложат на султана вариант, който България да получи автономия. Тогава, ако той не се са, както Гърция, както Влашко, както Сърбия. И ако той не се съгласи, тогава вече да тръгнат към въоръжено въстание. Така че е имало държавнически, дипломатически начин на мислене, но не го отвеждат в Цариград. Тук правят един много бързо претупан процес, който чисто юридически, ако се разгледа сега от днешна точка и имаме толкова видни юристи, седнат и го разгледат, ще се окаже, че така се каже неправомерен, не процедурно, не спазено, не се спазени условията и за Османската империя тогава. Което ще означава, че той е на практика екзекутиран с един неправомерен процес, в който, за съжаление, участват 4 българи се подписват под смъртната му присъда, освен известния Иванчо Хаджи Пенчович, който се построява след това богатска къща, точно до паметника, до мястото на обесването. А става и депутат след на освобождението. И още 2, които са равностойно на днешните общински съветници в София, подписват присъдата. Т.е. имало е български подписи под присъдата на Левски. Колкото до това как е предаден, дали и от кого точно, имало е предателство. Не е хубаво да се обобщава, че всички българи са такива, но имало е сериозни предателства и то сред хора, които той назначава и определя като координатори. Например, Тетевенския. Ами той е човека, който казва на снимката, това той да, той е. И след това си търси хонорар даже. Така че имало предателство, имало е и такива, които са смятали, че ще си облегчат съдбата,
като разкрият всичко. И той не е случайно казва, да, аз сам върших всичко. Аз съм виновен, мене ме съдете. Тоест не въвлича в това скълъпено дело, набързо скълъпено, не въвлича други. Поклонението пред Левски е така традиция в България. Аз си спомням и ти си спомняш такива моменти, в които имаше доста комични президент, който каза как той е едва ли не евроатлантик, при положение, че има черно на бяло негови писма, негови текстове, в които каза, че Европа не ни помага, а напротив поддържа Османската империя. Ботев го пише това също. Това било ясно на нашите. Ако не греши, има и негови показания, в които той казва, че заради европейците, които са взели пазбищата, се вдига. Точно. Говоря за Васил Левски. Да, точно Левски описва как европейски компании тогава, нали, върхушката европейската, такива като барон Хирш и прочее, как завземат нашите земи, завземат нещо, което е сега актуално. Златни залежи, природни ресурси, ток, вода, всичко, което носи печалба, пак чужди ръце. Той още тогава това го е видял и прозрял и се е обявил против тая тенденция. Искал е самостоятелност. На практика е бил това, което съвременния политически живот наричаме национализъм, патриотизъм. Национализъм го наричам, защото национализма има за мен главно икономически измерения. Когато оставиш някой да те експлоатира богатствата и да печели от страната ти, ти си колония. Национализма и при него, и в днешните времена, означава суверенитет на България, в смисъл да си бъдем собственици на нашите дадености. Да си върнем България, както ти е известен един лозунг от 2005 година. Та, мисълта му е била изцяло държавническа и много по-близо до реалностите, защото той е бил сред хора, да имал е познаването и бойното кръщение в легията, и след това обикалянето. Той вижда какво представляват хората. Не случайно написва и това народе с 4 въпросителни, явно в момент на отчаяние. Докато такива като Любен Каравелов, като други, които стоят извън България, Любен Каравелов се води председател на Белецка. Той има на 3 Димитър Общи, един арнаутин, който си е отявлен разбойник, бандит, тогавашна мутра. Той му го тропосва на Левски. Левски се противи на това, казва му, ако може да го махне, да го освободи. Каравелов обаче го слага като надзорник едва ли не. Защото той не е имал добро отношение към Левски Каравелов. Това са, някой ще каже, интриги, ама интриги. Той Левски има една така мисъл в едно писмо. Интригата у нас много пречи на народното дело. Тоест, тая българска склонност към интриганстване, към доносничество, към завис. Защо сега той така по от мене? Аз пък не съм ли по и така. Каравелов не е долюбва Левски. И има си данни, че даже не се има някакви данни, че всъщност с този архив, който жена му предава в Сръбското посолство, се разкрива истинската идентичност на Левски, защото в един момент османската полиция, подпомагана, разбира се, от нашите партньори, германци, французи, създава една полицейска мрежа доста сериозна. Снимката на Левски е била в няколко стоти хиляди екземпляра за тогава, това време, разпространена, и това вече са така извършвали с сериозна следователска работа. Така че той не е просто така лесно там в Къкринското ханче някой го предал и го хвана. Не, той има, освен това е бил охраняван много сериозно, защото има такива версии, как що не са го нападнали в прекарването му от Търново до София са охраняли над 200 въоръжени заптиета от до.
цялата чета на Ботев е 207 души. Повече от 200 души са го охранявали. Тоест, знаели са турците кого са заловили и как да го пазят. И затова си и са бързали да го обесят в София, а не да бъде процеса в Цариград. Имали са представа от каква величина човек е пред тях, какво значи той за делото на комитетското и са бързали да го ликвидират, за да пресекат. Той е психологически удар, защото много от тези, които са били въвлечени в борбата, след това просто се спихват, защото те викат, няма, убиха Левски, какво да правим? Организацията е обезглавена. Така е, хубаво е да се говори и да се пише за Левски по-човешки, не толкова плакатно. Сега, днес съм сигурен какви елейни слова, какви написани текстове ще прочитат политици и държавници. Изпреварихте въпроса ми, защото когато направихте този анализ и така преглед на събитията около Апостола на свободата, днес пък и вчера, когато излизат държавници и коментират, говорят, не знам как точно изглежда, защото това са същите хора, които създадоха държавата на сглобката, а пък коментират Апостола. Да, много пъти съм виждал и публицисти да задават този въпрос, ако днес живееше, ако днес такива наши национални герои, като Левски, като Ботев, като Бенковски, Раковски, ако са живи днес, какво биха казали за държавата, която представлява България в момента, със сигурност нямаше да бъдат очаровани, а може би щяха да бъдат репресирани от тази държава, защото вместо суверенна и самостоятелна страна България, която да разполага с себе си, със своите богатства, с труда на българите, ние имаме една колонизирана държава и аз не знам дали ако днес са живи, ако днес присъстват Левски и Ботев, дали не биха казали ми топ тук положението като при Османската империя. Нещо от този род. Аз за това повече си чудя какво си казват съвременните българи, когато слушат тези хора да говорят за Апостола на свободата, пък и другите ни герои, при положение, че те самите нямат нищо общо с символа, идеята, каузата, борбата, саможертвата. Да не говорим за саможертвата, защото пък там вече разминаванията стават светлини. Саможертвата присъща на малко хора и то точно затова, когато е убит национален герой, обикновено са не доживяват до старини нашите национални герои. След това има поколения, които полагат венци и правят специални тържества, ред се казва, пари се харчат държавни и народни за фойерверки, за заря и за не знам си какви такива тържествени елементи на отчитане на всъщност тук сега. Това е почет към смъртта му. Тук не би трябвало да има заря и фойерверки, защото всъщност сме загубили на много голям българин. Никой на панихида не прави фойерверки. Би трябвало да има. Да, на панихида не се прави. Това е вид панихида. Но тези поколения, огромни групи от хора, които полагат цветя и венци, като че ли, да, не знам, дали ще няма да прозвучи малко еретично, но като че ли отреагират собствената си несмелост, собствената си липса на саможертва. Защото ако повече българи бяха готови на саможертва, ние първо щяхме сами да се освободим или поне да направим така, че да получим свободата си, без друга армия да се намесва. Нещо, което в днешно време много се говори, само че фактите са такива. Идва Руската имперска армия и ни освобождава. Това е положението. А слава Богу, че сме имали общи интереси, иначе колко нямаше да ни има. Хареса на Асен Геновци и на Иво Инджевци, това е положението. Ако имаше повече българи готови на саможертва, наистина нещата биха били други и не само за освобождението ни от османското иго, ами и след това. И след това, защото ние до ден днешен държавата ни, която е минала през различни фази, периоди след освобожденския, дали да кажем, някакъв вид капитализъм, след това
авторитарен режим. След това на комунистическата партия също тоталитарен го се нарича. Различни фази, през които през цялото това време българският народ и българското общество някак си се е култивирало в антисаможертва. Абе, ние тук да си траем, има кой да мисли, има кой, нали? И сега го виждаме в днешно време. Това като четеш, бе, това няма ли кой да поведе народа? И понеже в мрежите съм активен, там разговарям с всякакви хора, има такива, които казват, бе, да, не сме доволни от сглобката, не сме доволни от това, което става, ама няма ли кой да ни поведе? И аз им казвам, добре, вие трябва да се поведете сами. Кой чакате да ви поведе? Да дойде някой да ви поведе. А когато ви поведе, ще бъдете ли с него до края? И тези въпроси винаги стоят. И ако не се култивира едно във всеки един от нас, българин, една така готовност саможертва, не може да се получи нищо. Айде да направим протест. Нали видяхме толкова протести? Как завършват? Вкарваш в парламента някой, който след това се оказва с глобка джия. И казваш, е, разочарован съм вече. Ама, чакай. Казаха ли някой от тези наши герои, които почитаме, Левски, Ботев и другите, абе, разочаровани сме? Не отидаха до края, отидаха до саможертвата. А днес все по-рядко говорим за саможертва, особено в общественото пространство. Днес се говори за джуджета, СС клубове, влияния, да, пари, постове. Това са темите в обществото, в медиите. Това са главните теми от последните дни, да. Разбира се, и Навални ще го споменем и него. Да, днес има такива смърти, примерно смъртта на нотариус или смъртта на Навални, които сега в момента фокусират вниманието на казионните, на монополните медии. От сутрин до вечер само това се говори. В случая с застреляния нотариус започна да се разпита един чорап, който е... Да, имаме смърт, също както при националните герои. Само че там имаме екзекуция, защото си е справил срещу една несправедлива или потисническа система. А тук нямаш, тук нотариусът не се изправя срещу потисническа система, напротив, той е част от нея, урежда разни хора, прави измами и е преплетен в една много дебела и широка плетка, която са намесени прокурори от ниски нива до най-високи, до шефското, до главния прокурор и оттам политически лица, до които обаче сега не се говори. Сега и гледам как се изрежда студията, обясняват, ама то са криминални журналисти, то са коментатори, те обясняват как, нали, са разкрили това, колко дела имало, колко също въпросния божал. Но някак си не пристъпват към генезиса на нещата. Всички тези явления, свързани с Божалов, не биха съществували, ако над тях няма протекцията на сериозни фактори, такива като Пеевски и Борисов. Само че те не ги назовават, защото те са и двамата са във властта в момента. Даже определят движението на определят процеси, определени. Да, в политиката. И сега да се занимават с дали Божанов, дали Велимир Атанасов, кой от двамата е бил началник на другия, това е безсмислено. И подробности, които нямат значение. Коментират и връзките му с Пепи Еврото и там негови хора от семейството. Обаче имаме човек с прякор Пепи Еврото. И това е, изобщо някак си стои. Предполагам, че едва ли е, защото е измислил единната европейска валута. Той не е само просто човек-менувач от улицата, това е следовател, човек в службите. Мисля, че беше бив шеф даже на следствието или ще сгреша тук в столичното ниво. Жените им на същите тези хора, измамници, работят ГДБОП, не само на Божанов. Оказва се, че на много такива такъв тип брокери, като че ли ГДБОП запазено място за жените на измамниците с имоти и други. И на всичко това отгоре, стоят две корпулентни фигури, феноменални, които обаче продължават да са на власт. И сега какво точно ще установи тая комисия, която лично Пеевски я предложи? Той дето трябва да бъде разследван, защото сега в тези разпитания на чорапа около Божанов, смъртта му, трябва да бъдат разпитвани Пеевски, Борисов,
Сарафов, Цацаров и Гешев като главен прокурор. И цялата поредица от прокурори, които някои от тях са си на своите места. И Зартова подаря оставка. Само, че позначи това подаваш оставка. Ще бъде ли разследвана? Що не е разпитвана? Това какво означава да подаваш оставка и край? Ти вече си понесъл цялата отговорност за всичко, което се случва. Те понеже са... Само, че на мен историята ми звучи като Али Баба 40-те разбойника. Все повече излизат всякакви ужасяващи неща и се чудя къде е пещерата вече. Кой точно я крие и затова ли умират хора? Не знам какво има в пещерата обаче, но... Това е... Пещерата има власт и пари, богатство и пари. А властта казва, че най-големият наркотик. Става въпрос за това, че тези всички, нали, сега разкрития, които тръгват, те няма да доведат до нищо, докато не се свалят от вас, такива като Пеевски, Борисов, докато не се промени конституцията. Те сега, нали, променят конституцията. Само, че там трябва да се промени един текст, който казва, че магистратите са несменяеми след третата година. Три години работиш по на длъжност такава, следовател, прокурор, съдия и ставаш несменяем. Край. До живот. Къде го има това? Какво значи това? И те затова с тези същи магистрати са самочувствието, че може да си правят каквото искат. Те не направиха нищо по отношение на репресията. Например, възможността 20 години да ти стои проверка, която още да не е влезла като обвинение, да чака. Е, сега зависима давност, разбира се, но те имат различни похвати. Това може с корекции в НПК да се направи, но не го правят, защото това точно това им дава възможността да те въртят на шиш, колкото си искат. Точно това дава възможността да си играят с тебе, дали си политик, бизнесмен или някой, който им се препречва в краката. Да си играят, да замразяват, да ти варят неща от преди 10 години, 8, както при мен беше преди 8 години, що съм изключил кабела на уредбата в Батак. Ами, защото пускаха мажоретки на фона на почитането на баташките мъченици. Тогава беше самото им канонизиране. Тогава ги канонизира, слава Богу, българския свети синод. И защо аз съм изключил музиката, която там някакъв нещастник кмет на Батак беше пуснал точно когато върви почетния помен за тях под форма на наш митинг. И такива неща да държиш, да се точи една проверка, да спира, пак да започва, това може да се прави много лесно с НПК, с няколко пипвания в НПК, закона, съдебната власт, нова конституция. Не ти трябва конституционно мнозинство. Конституционно мнозинство трябва, и това надявам се да го направим един ден, за да престанат да бъдат несменяеми магистратите. Освен това, според мен, прокуратурата трябва да бъде в изпълнителната власт. Това съм сигурен и убеден, защото това е държавното обвинение. Тя не може да бъде някакси независима от всичко. И главният прокурор да казва над мен е Господ. Точно това води до деформациите, до всички тези перверзия, да, които сега ги установяваме. Ах, как може така? Моля ви се, не дейте, стига сте, ах, кали, окали. Това започна след 90-та година. Всичко пред очите ви ставаше, особено на политици, на коментатори, журналисти. Най-ме е забавно, когато някой журналист, който от години се занимава с темата криминална, съдебна и прочее, и който започна да ахка и да охкаме, как е възможно такова нещо? Или вижте сега какво става. Това вече е лицемерие, което за мен е много укоримо, даже понякога по-укоримо, защото ти, журналиста, си длъжния, ти си този, който трябва да осветлява обществено. Така както тези телевизии, за които говорим, продължение на 2 и повече десетилетия обработваха и сега обработват общественото мнение. Сега по тях застават водещи, които започват да те прекъсват, когато ти казваш нещо, нали, различно от мейнстрима, които те питат, да, няма забравя на една предизборна кампания, аз носиш папка за ваксините, папка с международни данни, доказателства за пострадали от ваксините хора. Може би, ако стане време, няколко минути точно за това, за Навални, ще кажем, че той е бил вакциниран. И с тая папка казваш, ще те пита с широко това. Ма откъде ги знаете тези неща? Веднага се сещам за оня вице, един върви през парка с брадва на рамо
и след него един досадник. Той беше стар вид. Другаро, откъде взехте тая брада? Той мълчи. Другаро, откъде? И така 10-15 пъти накрая той се обръща и от сум. Отговаря. Та и на тебе ти идва да кажеш, да фанеш папката и да кажеш от интернет. Откъде имате тия данни? Цвети Ризова, другата водеща, третата. И... Ама чакай, аз не че Христова, не я бях запомнил от БНТ, че тя така реагира. Да, всички те са еднакво очудени, когато им кажеш от ваксините умират хора. И понеже за Навални, естествено сега, навсякъде ах и ох, естествено една смърт, физическа смърт изисква почет към починалия. Обаче да излезе сега някаква, не е познавам тази Леля, която по канала едно по БНТ днеска беше, ръцете на Путин изцапани с кръв. На другата телевизия, в другата телевизия обяснява дъщерята на Немцов, обяснява Путин уби Навални. И по третата, и по четвъртата там. Ама лично така? Лично, да. Отида с джобното, но че го нарега. Сега, нека да разсъждаваме логично. Каква полза има или каква изгода и защо му е на Путин сега да убива Навални? Малко преди изборите. Не, да. Освен малко преди изборите. След това успешно интервю с Карлсън, което оттекна по цял свят. С което милиони, ама милиони, десетки милиони западняци погледнаха по друг начин и казаха, чакай, той Путин говори доста достоверни неща. Я моля ви се, да. След което имаме в на самия украински фронт, нали, превземане на Авдеевка и така нататък, т.е. успехи на руската армия. И на целият този фон, изведнъж Путин да заповяда, убийте Навални, защото много се страхувам от него. Нали, в далеч. Една година след като го е вкарал в колония толкова далеч от всичко, че... Не, няма логика за това и не е нужно човек да... Нали... Няма мотив, аз поне не знам. Като малък имах, че гледахме едни предавания, пък четохме едни книжки и там казах мотив, че трябва да има. И също така смущава бързината, с която беше организирана цялата западна пропаганда. И Навални е убит от Путин. Диктатора уби, нали, страшния свой опонент. И веднага организираха жената на Навални сега, днеска или утре, форум на външните министри на Евросъюза, ще се съберат и тя вече е поканена там и ще застане. Значи всичко това говори за една организация на западните служби, най-вече английските, защото те са много изпедепсени в тази практика, която вече организира цялата тая пропаганда, за да заглуши успешното интервю, идващите избори, на които Путин вече, нали, се очертава да бъде преизбран, и успехите на руските военни части на тези територии, на украинска територия. Всичко това в момента е заглушено от смъртта на Навални. Тоест... Да, това, което и българите не чуха, дори признание на американците, че след военните успехи дори и американската помощ да отиде до Украина, тя ще е безмислена. Това не е нещо, което се коментира. Да, това всеки, даже Financial Times го пише. За тях го. Да. Там се признава, че са претърпели поражения. НАТО е претърпя поражения на украинска територия и сега как да го заглушиш това? Ето, вижте, Путин си убива противниците. Няма никаква логика. Логиката, напротив, сочи, че изгода от смъртта на Навални имат западните служби, които създават пропагандата, а тук нашите папагалски коментатори по един първичен, ама много тапанарски начин се хващат на това, за да излеят, нали, още веднъж тази изтъркана песен, как Путин е диктатор и той убива хора в затвора. Същото време имаше един случай, сещам се, Гонсало Лира, американски журналист. Той е с такова изпално звучащо име, но е американски журналист, беше изтезан и убит в украински затвор. Нито дума в западните медии. Няма такова нещо. Изтезаван и убит, доказано в украински затвор. Защо? Как? Не, нямаше такива. Нямаше международни форуми, които да поканят негови близки, да кажат, те го убиха в украински затвор. Това не е добре. Не е престижно да кажеш, че в украинските затвори убиват. А в руските, Путин отива и ги убива. Тоест, този целият случай с Навални е Дарья Дугина, простете, част че ви от една пропаганда западна. Тоест, смъртта му е превърната в пропаганда. Аз видях информация, че понеже за ваксините стана дума, че е бил ваксиниран поне два пъти с Pfizer.
А ние знаем точно за тези папки, които говоря, че имаше може би стотици хиляди случаи с много, много тежки последствия от тази ваксина. Точно именно получаване на тромб, инсулти на млади и здрави хора. Но тук, ако влезеш, пак ще кажа, това конспирология, всъщност това вече е доказано. Има данни световни. Но нашите мили водещи още кокорят очички и казват, откъде го знаете? От интернет. От интернет, Свети. От интернет, Христина. Оттам. И Цънцаро. Оттам го знам. Само, че трябва да малко да насочите поглед извън директивите, които ви пускат и ще се запознаете с истината. А тя ще ви направи свободни. Много ви благодаря, господин Сидоров, за този разговор в началото на седмицата и в деня, в който пък обръщаме внимание и към делото на Апостола, и към днешните събития. Благодаря ви наистина за този разговор. Уважаеми зрители, видяхте разговора ни с лидерът на партия Атака Волен Сидоров. Останете с нас, защото след кратко прекъсване отново ще се върнем тук в студиото с нашия следващ събеседник.